Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Четирикратният рали шампион на България Крум Дончев бе на посещение във Видин по покана на кандидатът за народен представител от коалиция БСП за България Филип Попов. За мен е изключително удоволствие да се върна на място, на което имам много спомени. Помня годините, когато тук на площада във Видин ние автомобилните спортисти превръщахме този град в един празник за местните хора. Дончев е категоричен, че спортът освен да обединява, създава приятелства и спира войни, може да бъде и икономически трамплин за регион като Видин. Спомням си по време на откриванията на състезанията десетки хиляди души по трасето. Не само местни хора, от цяла България. Това означава, че тези хора за един силен уикенд, какъвто генерира една автомобилна превара и изобщо всяка една спортна активност, запълва кафенета, ресторанти, хотели. От гледна точка на туризъм това е изключителен позитив за града. Водачът на листата на БСП във Видин Филип Попов и колегата му Крум Дончев се обединиха около тезата, че една от причините Видин да продължава да води негативните класации по икономически растеж е злоупотребата с европари. За 6 години 24 милиона лева злоупотреби за Северозапада. Представете си ги тези 24 милиона. Една трета от всичките проекти на практика са в злоупотреби в Северозапада. Ако бяха се инвестирали действително в икономиката на Северозапада, ако те бяха създали работни места, ситуацията щеше да е наистина по-различна. И това е развитието на ГЕРБ на Северозапада. Когато няма контрол, когато няма пряк контрол от страна на държавата, как се изразходват тези пари, за какво се дават, това се получава. Минус 24 милиона на бедния Северозапад. Затова от БСП предлагат спешни решения за справяне с икономическата криза и то още в първите 100 дни на управление. Предложили сме, пример давам, здравеопазването, въвеждане на така наречените защитени болници, както има защитени училища, така да има и защитени болници. Малката потребителска кошница, намаляване на данъка, това за стоките от първа необходимост, намаляване на ДДЦ и акциз на енергоносителите, това ще доведе до по-евтина енергия, до 200 мегават часа, киловат часа, прощавайте, безплатна помощ за тези домакинства, които няма да може да си ги заплатят. Когато не си заплатят, да ним се изключва тока, за да не стедат на студено през зимата. Мисля, че единствено БСП за България с номер 33 би могла да осъществи наистина контрол и развитие на Северозапада. Разумният избор е с номер 33 на машината и в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2021. Купуването и продаването на гласове е престъпление.